Здравейте, хора! Днес ще играем Geometry Dash, най-речуващата игра в света. Да, тя сме губили време да започвам. Така. Тук какво? Моля? Първо не е лесно. Така. Играм Geometry Dash, като аз съм играл. И някои неща ги знам. Не, защо да скочих? Преди това ми беше доста трудно, но вече го научих. До някъде ми е трудно. Това ми е трудната част. Така. Оп! Опит! Защо съм толкова станал слаб? Така! Яси! Така, хора, сега... Това е като... Как беше на игричката, забравих я. Не знам. Пишете ми долу. Добре, така. Не, забравя да взема тази монетка. Не! Защо го направих? Взимам отново тъпата шибана монета. Така, сега, хора, да. Извинявам се, че пикнах. Да. Също за някой да киха. Няма сега да отговарям, че тук ми звъни тук една група с едни приятели, дете имам. Да. Добре. Взехме монетката. Сега тук почва кървавата част. Не! Защо? Затова не играйте тази игра. И Fortnite не играйте. Защото... почва да ми писва от тази шибана игра. Моля ти се. Дай! Не! Защо? Най-досадната игра в целия свят. Защо трябва да играя? Защо? Значи това съм го минавал и без. Хора мисля това да ми. Стоп сам! Това е най-досадната игра в целия свят. Отказвам се. What? Добре, защо? Искате ли да ходим при неето, да ви много какво ще бъде? Какво? Какво? Не! Как? Защо бе? Какво трябва да направя? Не!
почва да ми писва. Хора, така, да правим това. Никога не съм Сбунаго! Ох, защо? Какво? Не, вече! Хора, мисля да изберем и това. What the? Не! What the? И... Не! Защо, бе, братче? Каква е? Бога, моя играчка. Добре. Нищо не можем да не днеска. Jumper. What the fuck? Не разбирам. Това е нивото Jumper. Jumps. Не. Чакай. Кое съм минал? Я? Не ще минавам с... Окей. Добре. Чакай, това ще го махна. Хора, чакай, това ще го махна. Така. Оу! What? Какво? Я вбрей! Това трябваше да се взима. Какво? Не. What the? Моля, не. Няма ли това да се мине, бе? What the? Нищо не мога, да. Моля те. О, най-сетне. Така. Какво беше това? Не. Чакай да. Давай газ, давай. Това значи, че ще бъде... Корабчето. Какви са тези шипове навсякъде?
А тук стана с блокче. Ама ще. Добре. Значи тук ще станат 100 темта. Хора, никога не съм правил в геометри даже. Добре. Добре, това. Тук ще станат 100 вече. О, разгеле! Много ви харесало видеото.